Много е шваклив. Ето го, това е моят улов. Това е моят улов, да ви представя. Тодор беше за 2 минути настрани от вилицата. Засвири, засяка го. Съборих цялата поставка. Съборих и другата вилица, но накрая успях. И го хванах. Е, Тодор го извади. Браво, бубчи. Двамата сме добър тандем. Доста голям е. Браво. Аз съм доволна.